Лопес, не дей да снимаш. Какво са хора, съм чуем БГ, ние ще играем малко снайперчето. Само на... Видяхте ли хора? Лудо куче си отнеси главата с един куршум. Да, хората нов ресурс пак, вече с него ще си игра малко по-въпа. Много лесно да се фиксираме, че да правят комбата. И така. Да има убит. И пуснах хора и Мега БГ е втората ми кандидатура за Мега Survivor. What the fuck? Някой сложил канаколит на вилицата ли? Дейба, изпразнил съм се в ръката ми. What the fuck? Ръката ми се превърна в кур.